Регионалната библиотека Петко Рачев Славейков, Университетът по библиотекознание, информационни технологии и Великотърновският университет Свети Свети Кирил и Методий организираха поредната 21-ва национална научна конференция с международно участие библиотеки, четене, комуникации. Форумът се провежда под патронажа на Министерството на културата. Основен акцент в тази годишната конференция е интерпретиране на историческата тема в литературата през 21 век и е посветен на 100 годишната от учредяването на Великотърновската библиотека за народна. Усещането е наистина малко странно човек да участва в такова събитие, 100 годишната на нещо. Най-малкото, защото това може да се случи само веднъж в живота. Така че се чувствам аз лично като избраник, като избраник. И много се радвам, че съм сред избраници като вас, защото едва ли човек е могъл да подбере по-заслужили и интелигентни хора за тази цел. По тази причина не е необходимо да дискутираме ролята на библиотеките в обществото. Тя е всеизвестна. Най-вероятно обществото не би могло да съществува без библиотеките, поне във вида, в който го познаваме днес. И особено във времена като днешните, които са, да кажем, трудни. Наскоро видях някъде една мисъл на една дама, полски политик, която се бореше за някаква кауза и буквално каза: да затваряш библиотеки по време на рецесия е все едно да затваряш болници по време на чума. Напълно се присъединявам към тази мисъл. 15 август 1922 година е начало на новолето броение за Великотърновската народна библиотека. Дата, която е послеслов, по редица предварителни мисли, въжделения на видни политически и културни дейци в страната, както и последващата промяна на нормативната уредба, с които имахте възможността да се запознаете чрез студентите от педагогическия факултет при Великотърновския университет. Моля за извинение, но ще пропусна да повторя поднесените значими факти и дати от тях. Още повече, че пред сградата на факултета по изкуства има документална изложба, представяща важните от летописа събития и факти, също и за съвременното развитие на библиотеката. Надявам се да намерите време и да я разгледате. Искам да подчертая, че благодарение на специалистите, които са работили в това знаково културно средище за страната, през всичките тези години на съществуване сме допринесли библиотеката да бъде една авторитетна институция, уважавана от библиотечната колегия и от обществото. Сред темите в докладите на конференцията са Моско Москов, изследовател и популяризатор на историята, гражданин и патриот, съвременен прочит на историческия път на музикално-драматичния театър Константин Кесимов в Велико Търново, разпознаваемост, място и бъдеще на читалищната мрежа, наименования на видове и форми на туристически пътувания на полски и български език, историография на мезорегионите, по примера на Западните Балкани, политическа митология и национална идентичност, световните войни, антропологичен подход и популярни представи, инфраструктурни измерения на модерността и глобализацията и много други.